Но малко нелогично са копали, искам ти кажа. Ако бяха пичали сега, знаеш какво ще направят? Значи къде е юг? Запад. Юго-запад е това. Следа. Ако са сега, отде на къде ще тръгнат да копават горе? Те зато и са полагали сега. Много. Често от там бе. Камера е брутална, искам ти кажа. Много светло. Но това си яко купане, човек тук. Ще го кажа до края на седмицата, ще я кажа. Се снимам сянката, човек. Фанат той. Да му фанат връзката за продажбите.